Внимателно. По-нисичко го дръж, за да не го изпуснеш. Значи определяте като неядлива гъба, обаче в изсушено състояние може да се ползва като подправка вместо че. Заедно я хванете. Отдолу го хвана. Я ще изките на. Сиана, ти не пипай. Ще ядеш една гъба. Но се обадиме на Владо. Ще ядеш една гъба, пич. Плавче е маслотка, нормална, обикновена. Ето го келнера. Идва. Келнер, прибор или носиме? Приори, моля ви дръжте възпител, защото да чисти това доста по-голям Какво става? Охо! Браво. Как ти си струва? Страхотно е. Елате, Материята добре ли? елате. Вижте по-надолу как има други дървета. Освен да си решим тия другите дръвчета, които даже по-трябва да видиш. Те обичат такива дървета. И затова там ще ги намерят. Добро утро, приятели! Пътувам към Родопите, където ще се видя с Янатарко Team. Това е един отбор от 4 човека, чичковци, които много обичат да берат гъби, снимат видеа, създават продукти, така че отивам при тях. Днес ще празнуваме, ще береме гъби, ще снимаме. Направил съм им подарък тениски от моите, специално за тях, разбира се. Така че ще видя техната реакция, като им ги подаря. И гледайте до края. Пропуснах да кажа, че всъщност Янатарко Team, бранда им, който са създали, мисля, че преди 2 години, днес има рожден ден. И това е поводът, по който, заради който ние се събираме там. Ще бъде много интересно, има около 40 човека, повечето са габари, сигурно ще има и състезания днеска, ще ги спукам, така че гледайте. Пристигнахме на адреса, тук са всичките момчета от Янатарко Team с техните дами, има и кученца и дечица, супер е. Започваме ли, бата Ян? Започваме. Може, ако сме готови да тръгваме, Бата, Айде. готови ли сме? аз Стефан да тръгваме. Терчо, какво става? Имаше вода. Колко? Около 30-40 човека сме. Готови да покорим горите на Родопите. Змия? Не е змията. Това какво е? Гущер. Ядай. Стартираме. Не, че му скъсаш опашката, те си късат опашката. Ама това смокче ли е? Не, слепок. Гущер. Гущер е. Това не е змия. Това е змия? Гущер. Как така е гущер? Отровно ли е? Може ли в моята ръце? Ма трябва много внимателно, не може да го стискаш, защото ще си скъса опашката. Нали не е отровно? Не, то е гущер, не е змия. Как така? Ми не иска, държи се за мен, Зака, виж. Зака, слагай го под шапката и тръгвай с него. Внимателно. По-нисичко го дръж, за да не го изпуснеш. И го пускаш, нали? Как се различава дали... Ай, ти кажи какво. Слушайте! Ти кажи. Айде сега. Определяйте я вие. Давай. Определение на живо. Не, аз няма да я определям, тая е лесна. Янко я обича. Янко я обича. Тодо, кажи каква е тази гъба? Янко я обича. Какво това? Ела бе, баджо. Гадна миризма. Какво мирише? Я? Аре бе, стими си определен. Я? По носът ти остана такова. Избърши си носа. Добре, че нещо. Снимаме една дръндълка да вика котото. За да... Това котото. Ники вика, че е дръндълка.
Не, нито един днес. Сега хубаво ме снимате мене, обаче тя гъбата е тук. Днес, защото няма манатарки за снимане и снимаме, както казва Ники, дрънделки. А това е чеснова дрънделка. Официалното име е чеснова челединка. Вижте, прилича на челединка. Отдолу има бели ламели. Пак си е от род Марасмиус. Марасмиус алиацеус. Има отчетлива миризма на чесън. Може да я смачкаме леко, обаче няма да го правим. Ще я покажем и на другите от групата, защото сме голяма група. Искаш ли да я видиш отблизо? Да. Има една страхотна група във Facebook, казва се Upskirt и снимат гъбите само е така отдолу. Под полата. Има страхотен аромат. Някой иска ли да я помириш? Дай да я помириш. Значи определяте като неядлива гъба, силен аромат, да. обаче в изсушено състояние може да се ползва като подправка вместо чесън. Да. В изсушено състояние може да се ползва като подправка вместо чесън заради тази силна миризма. Иначе се определя като неядлива гъба от повечето източници на информация, повечето справочници. Взимаме така, за да я покажем на другите и сега отиваме да покажем. Ето тук още една интересна гъба. Много интересна по начина на растеж. Да. Защото тук пак има и такива радиални набраздявания, както при напуканата припънка. Той това е напуканата, вече ми го видя, тази е кореняваща. Кореняваща, защото има много дълбоко пънче. Много дълбоко захванато. Има едно разширяване ето тук в основата и пънчето им може да стигне и до 30 см надолу в субстрата и не може да го извадим почти никога цяло. Но ето това удебеляване и после вкореняване надолу, от там идва името на гъбата, каза се вкореняваща припънка. Ксерула радиката. Радиката от корен. Ето не можахме да я извадим цяла. Скъса се. Това е корен. Но ето го характерното разширяване тук и дългото коренче надолу, продължението на пънчето. Много нежна, крехка гъба. Не е ядлива. Ако го питате. Никой не пита, но не е ядлива. Вземаме ги да ги покажем на останалата част от групата. Гъбите трябва да са центъра на видеята, не водовците. Това е мицена пура. Това е обикновена ряповка. Обикновената ряповка с почти същия външен вид, но с светло-розово пънче. Е мицена росея, розовата ряповка. Характерната миризма на ряпа при тях е определяща за наименованието на вида. Имат много наситена миризма на ряпа. Много свежа. Не са опасни, всеки може да ги подуши, ако иска. Дай на куче. На какво мириш? На Майя. Я. Дай на мен. За чисто много води. Това на честно. Челодинка. Аз даже Дай няма на да гай. се пробвам. Мичко, ела да нюхаш тук. Ела си да нюха, душ, да цяло. душ. Така има много дълго пънче, приличащо на корен, не че имат гъбите корен. Това на картоф. Обаче затова се казва вкореняващ. Гладен си? Не. Явно си гладен, щом ти мириш на картоф. Какво ти мириш там? Тая не мирише на нищо. Картоф с сирна. Хайде, тая. Айде, добре, тая. Това гъба ли? Да. Гиромитра е сколента. Това е обикновена диплинка. Това е красиво.
Да, тя прилича като корал. Ами да, малко е изядена, затова прилича като корал, обаче малко повече прилича на мозък. Такава нагъната. Съдържат един токсин на гиромитрин, който в северните страни май не е толкова наситен в гиромитрите и там ги консумират. В Финландия много ги обичат. Но гиромитрина се разрушава над 203 градуса. Така че даже и при термична обработка не е сигурно, че ще изчезне. А натрупването му в организма пък е канцерогенно, води до развитие на тумори. Така че не се консумират тия гъби. Поне в България не ги препоръчваме да се консумират. С коя гъба най-често е бъркат масово? Масово се бъркат с мръчкулите. Смръчкулите обаче не достигат такива размери. Гиромитра ескулента може да достигне огромни размери, до 20 см в диаметър правят плодни тела. И тук е много хубав район за гиромитрите. Те обичат на такива иголистни гори. Обичат смърчове. Не са боровете определящи. Неприятели на Тарко Тим, недоброжелатели и приятели. Ето тук намираме една гъба, която аз сам не мога да определя. Ще ядеш една гъба. Но Да се обадиме на Владо. може да се Ще обадим. ядеш една Аз гъба, предполагам, пич. че е масловка, нормална, обикновена. А има ли на нормални? Има и зърнести, има и Тази кравешки. каква е? Дай да звъннем на Владо. Дай му да Тя питаме да го набера. Владо. Да. Това е тази масловка, Може и Владо. без ти. Ти как я определи? Обикновен. Ами не. Ето виж, обърках, знаеш. Зърнест. Заради това попънчето. Ами да. А тая да те питам. Заради зърната по пънчето. Пусни на гъбата. Обикновената масловка има едно покривало на ламелите и тук ще да има кафяв пръстен, ако е обикновена масловка. Суилус лутеус. Това бялото, което после се, като е по-младо, стои горе. От Да. порите и след това слиза. Точно така, пори. Много ми Пори? харесва. Днес ми харесва. А това какво? Можеш ли да ги определиш? Тия? Може би челядинки, ама не знам, ти ще кажеш, че са някакви други сигурно. Няма да кажа, че са други сега, няма да те лъжа. Челядинки са. Е, тук може би една гъба. Да, ма същите. Е, та е интересно. Рангел, къде отте? Еладе? Само, че понякога вече ми бягат имената на гъбите, не мога да се сетя как беше. Виж как има интересен пръстен от лъканца вътре. Това ще остане като пръстенче. И ще се опитвам. Не е псатирела, обаче от същия разред. Подяволите, ама... Ще сетиш, ама след малко. Ме извините за френския, обаче няма как да Това е бучката на Мони. Я пак. Не, бе, бучка. Това е на Мони бучката. Не е пучка, пезиза е. Пезиза. Пезизената бучка на Мони. Добре. Дай Приемам да я за хапнем. Ето. Пезиза, каза Владо. Как е на допир? Като бучка. На вкус. Ял съм, благодаря ти. Ай. Продължава групата. Чичето се умори, бе, Кой виждам аз в гората? случайна среща. Случайна среща с двама чичковци. Това Владо ли е отзад? Тук е. Леле. Вие къде излизате двамата от тия храсти, а? Същия голем бастун, да. Джуджето. Ние вече тук научихме за 2-3 гъби. Миньонче. Всичко знаем. Под ръка. Под ръка. Пресата, виж. Пресата. Сега Владо ще дойде да я определи. А ще пукне ли? Той ще каже.
Някой снимаш? Не беше ти. Някой друг тиктокър беше. Ами не ги пукаме, защо да ги пукаме? Като озреят спорите, те си се разпукват сами. Стават такива кафяви. И тогава ще се разпукат. Вътре става кафяв споров прашец. Ликогала епидернум се казва това. Ликогала епидернум е на български е вълче мляко. Е такова кафяво става. Ами, защото не е токсична, това не е... И от младите ли излиза? От младите излиза е това розовото. Вълче мляко. Ето го това червено вълче мляко. Ще ядеш ли вълче мляко? Ради боболечките. Айде, че председателя на Народното събрание ще говори. Тия радиални амбици са характерни за нея, но не е напукана заради влагата. Мега колибия, напукана припънка. Малко гъби има, така че определяме и такива в лошо състояние. Виж, тая е почти разпадната. Обаче при мега колибията, ето тези радиални такива власинки са характерни за нея. Тук се появяват пукнатини, когато е по-сухо времето. Затова се казва напукана припънка. Ядлива ли? Ами честно казано, не знам всички гъби дали са ядливи. Просто ги знам какви са и не ме интересува дали са ядливи. Аз ги събирам за спорта и за да ги определям. А не... Ето, определяне на живо. Това, което говорихме одеве за определянето на мухоморките. Сега тая става трудна за определяне, защото и няма характерните белези, които са в основата. Те си останали ето тук. За наш късмет обаче има по-млади, които може да покажем. Не знам дали ще успее да покаже близък кадър. Още един характерен белег за мухоморките. Аз мога да покажа са близък кадър. ето тези набраздявания по пръстена. Не всички мухоморки го имат това набраздяване. Някои го имат, други го нямат. И затова трябва да се сравняват много белези и по ключовете за определяне от справочниците, да видим кой е точният вид. Гледаме дали има набраздяване по шапката, дали има набраздяване по пръстена, дали има пръстен на волвата, каква е волвата, с каква форма е. Ето тук сега в тия звъники, това са звъники, ще се опитаме да извадим една по-млада с цялата волва, за да може да я определим. Ето тук. Сега пак има набраздяване. И вижте, това като го гледаме така, много прилича на пантерка. Само че пантерката има гладък пръстен. Не е набразден. А при тази гъба е набразден. Виждаме волвата. Волвата е по-скоро като гранулки, разпадаща се, червенееща. Волвата червенее при... Коя мухоморка беше? Вие ще мълчите всички. При бисерната. При бисерната, да. Ето тук също има червенеещи тонове по остатъците от покривалото. Отваряме шапката, за да видим пръстена. Ето тук също този набразден пръстен. Значи това е Аманита рубесценс, бисерна гъба. Ядлива гъба, условно ядлива гъба, това е още един термин. Условно ядливи са гъбите, които трябва да минат някакъв процес на готвене и после, примерно, на бисерната гъба трябва да я обелим кожицата. Тя се бели лесно, но в кожицата се съдържат едни вещества, които имат хемолитични свойства, разграждат кръвта. Те в цялата гъба се съдържат, но ако се махне кожицата и гъбата се свари и водата се изхвърли, после може да се консумира след като се запържи или да решим нещо, какво да я правим. Супер. Хайде още един вид днес. Да, си оставяме тук. Да, благодарим. Там още някакви малки. А това? Какво беше? Това ли сто какво беше? Края на вода, края на вода. Трепетлик. Петлик.
Това не е бут. Има гъбка. Още. Понеже сме доста високо, скъпи приятели, не успяхме да намерим манатарки. Но сега сме решили да отидем да хапнем. И като хапнем, тръгваме с колите по-надолу. Може би на колко 1000 метра. Тук бяхме на 1400, на около 1000. Да търсим. Надявам се там поне да намерим манатарки. Бронзови, пинофилси, каквото има. Така че продължаваме. Ето го, келнера. Идва. Келнер, прибори ли носиме? Примори, моля ви дръж се възпитам, защото бакшишите ще бъдат доста по-големи, като че трябва да Ще извадим, ще извадим. Ако се държите по този начин. Може ли в манатарки да... Благодаря ви. В манатарки може ли да са бакшишите? Сега сервирате. Да. Сега сервират. Да, тук е много красиво. Да, и тук има. Тук даже са бутани, брат. Тук някой идвал. Тия са яки. Тук сме с моя нов приятел Стоян. В бруталната гора. Уникално е тук. Това как прилича от далечина. Едулис, ама не. Много хубава гора. И си говориме за мечки тук. Как сме ги срещали. И не се знае. Толкова хубава тази гора, че мисля, че живеят тук мечоци. В Родопите на... Да, ние сме им на гости. На 1300-400 метра. Много е красиво. Даже и е тук боровинки ще има. Не знам кога, сигурно след месец. Тия всичките храстчета са боровинки. Аз между другото най-много пинофилус и тогава брах в боровинките. Вътре, бат. Да. Много е красива тая гора. Много е стръмно тук. Но се катериме в търсене на пинофилси. И все още от 20 човека нито един не е намерил пинофилс. Това е най-притеснителното. Да успеем да намерим нещо. Батко Ники. Тука ли си? Ми обикалям тука ни гори. Не, а ти? Само мухоморки. Май пинофилси още няма никой. Тук е сериозен наклон. Долу при колата се прави. Може би след Къде е, бате? Намери ли го? Да. Ето този е брутален човек. елате да го видите, ама не го определим. Майко! Ура! Манатарка. Огромна манатарка. Айде всички да ви видео. Снимаш ли? Уху! И сега всички габари в околността ще тръгнат насам. Страхотен. Много голяма. Значи тук трябва да има. Значи така трябва. Накъде е юг? Натам ли? Чакай да ги снимам децата с нея. Чакай. Айде сними ги децата. Хубаво трябва да извадиш отдолу цялата.
Ама вие извадихте, не я изваждате. Зара, само погледнете насам. Чакайте да снима, да се снима първо. Ела, само Сянче. Страхотна доктор. Чакайте котото да ви снима как е. Айде. Вие сте. Отдолу трябва да Хубаво, заедно я хванете. Да, отдолу за пана. Не я стискайте много. Да не се чупите. Сияна! Сияна, ти не пипай, че да не я скъпиш. Дай искам после да ми снимаш как я държа. Трябва ли да се изкупне отгоре? Да, супер. Той да снима, той. Гледай какъв пън само. Напред я пукай. Жестока. Много красива. Браво. Как ти се струва? Страхотно. Ела, те Материята, добре ли? Ела, те целувам, ела. Голям братчето. Страхотно. Аз голям. Гена не ти отговарят номерата. Не, аз съм питал. Как е материята, добре ли? Супер е. Виж, вече. Поднових ли малко? Значи, Тия вашите беха извехтели вече.